В момента аз съм съсобственик и съосновател на една компания изцяло българска, която е за изнесени бизнес процеси. От оперативна гледна точка съм един от управителите. Ние имаме възможността да се докоснем до компании, които са интернационални. В условията на България и нашата малка страна ние имаме възможност да работим с компании, които са разпознаваеми на световен мащаб. Стартирахме с 2 души в един много малък офис, с един клиент, който така имаше много обещаващо бъдеще. Много кратко след като ние стартирахме, този клиент всъщност излезе от бизнес поради независещи от никои обстоятелства. И това е ситуацията, в която дори и самите ние бяхме на прага да се откажем. Но пък отново мислейки си каква би била следващата стъпка, означава ли това, че ние отново трябва да заминем за чужбина, означава ли това, че ние наистина потвърждаваме факта, че не можем да се реализираме тук, някакси ни даде мотивация да търсим варианти. Наистина успяхме да осъзнаем, че България дава такива възможности и тя все повече започва да се показва на картата сред международните компании. И въпреки, че ние бяхме един несъществуващ бизнес от 2 души, ние успяхме да спечелим доверието на следващ клиент, който закрепи операциите под някаква форма, за да съществуваме и ни даде сцена, за да можем ние пък всъщност да намерим следващ клиент. И така, докато не дойде компанията, която ни позволи ние да пораснем до около 30 на души. И оттам нататък вече някакси събитията започнаха да се случват лавинообразно. И компанията започна наистина да се развива с около 100% растеж на годишна база. Към момента, 5 години и половина след като стартирахме, имаме 2 офиса, един във Варна, един в София. Размера на компанията е от около 350 души. Аз израснах в Монтана, учих там до 7-ми клас. След 7-ми клас се преместих в Правец, защото това беше единственото такова училище, което е за микропроцесорна техника. Това беше нещо, в което аз исках да се реализирам. И също време за мен след това транзишъна от това Правец, следващата съвсем естествена стъпка беше Техническия университет. От много малък или от рана детска възраст много винаги съм мечтал да мога да бъда успешен. Един човек е успешен, когато може да живее живота си по начин, по който иска, да прави неща, които му харесват и да бъде заобиколен от хора, които уважава или под някаква форма се възхищава на тях. Живял съм в Щатите, може би около година и нещо, и в Израел. Всеобщото разбиране, което може би все още върлува до някаква степен, е, че много по-лесно е човек да намери реализация извън България. Щатите и Западна Европа бяха много привлекателни за голяма част от хората, които аз познавах. Наистина, бъдейки в Щатите, е много лесно ти да попаднеш в така наречената средна класа, извършвайки някаква работа, която не изисква кой знае каква квалификация. Това, което аз много бързо осъзнах обаче, че бъдейки в чужбина и работейки така дори на сравнително отговорна позиция с над средното ниво на заплащане, стандарта на живот не би могъл да се сравнява някакси с България. Изкарвайки 5000 евро в друга страна, те не са същите като да се изкарват в България. Въобще стандарта и класата на живот в чужбина е много различен в гледна точка на удобствата, които съответно всеки един човек има. Нали? Собствен автомобил, собствено жилище, начина по който се забавляваш, това, което правиш в свободното си време и всички тези неща, те просто нямат унисон с това, което можеш да намериш конкретно в България. Аз дори по-скоро в последните години виждам тенденцията, в която хора от Западна Европа и от Щатите започват да се релокират в България просто заради начина на живот. Аз започвам все повече да преоткривам, че България всъщност дава изключително много различни възможности на хората за реализация. Този стереотип, на който аз самия бях възпитан, израствайки, е, че всичко в България е много трудно. Всичко под една или друга форма е корумпирано. Ако ти в един момент се опиташ да бъдеш успешен, някой ще се опита да те спре и това според мен към днешна дата е абсолютно невярно. Естествено, може би зависи от сферата, от индустрията и така нататък, в която хората се опитват да се развиват, но аз честно казвам, в нито един ден през живота си не съм имал такъв опит, опитвайки се да се реализирам в собствената си страна.
променянето на бизнес лендскейпа в момента в България дава възможност на много чуждестранни компании, които ние никога не сме си помислили, че могат да съществуват в България, не само да намерят седалище, ами и да пренесат много стратегическите си позиции, които да се изпълняват от тук. Ако преди време беше немислимо да работим за компании тип отхапаната ябълка, в момента тя се намира в България и съответно хората наистина могат да намерят реализация на позиция, която е в унисон на тази, която е в Силиконовата долина.